а именно 1 ноември. На този ден, освен да дадем почет на народните будители, смятам, че е важно да покажем внимание и на това, което е водило народа преди, а го води и сега, а именно човешка душа. Преди 13 века една светлина осветлява пътя на България и я води напред. По пътя е имало битки и победи, поражения и години на забвение, но винаги е бил жив духът. И за това я има България. Едва ли има друг език, в който мисията на духовен водач да се назовава с метафората на събуждането. Будителите ни произлизат от народа и будят народа. 1 ноември е и ден на духовния пазител на българския народ – Свети Йоан Рилски. Йоан Рилски. Йоан Рилски е най-почитаният български светец, учелник и основател на Рилския манастир. Считан е за небесен покровител на българския народ. Основава Рилския манастир, който се превръща в най-важния духовен и културен център на България. Насърчава българското самосъздание, като негова святост и живот се превръщат в пример за почет към традициите и отечеството. Такова е българското възраждане. Светла и същевременно турбулентна епоха. Време на разбиване на илюзии, време на пиянството на един народ, но и време на събуждане. На статика на съня се противопоставя динамиката на събуждането. До кога сон глубоки? Стига толкова спавание, що е спавала България доволни векове. Събудете се, поне от тук натам, възкликва отец Неофит Рилски в предговора на своята българска граматика от 1835 година. Повече за него нека чуем сега. Неофит Рилски е виден български монах, учител и книжовник от епохата на Възраждането. Той е наричан още патриарх на българските учители и книжовници. Основава първото взаимно училище в Габрово 1835 година. Той въвежда нова светска образователна система в българските земи. Подготвя множество нови учители. Обучава и вдъхновява учители, които разпространяват новите образователни методи. Създава първият български глобус 1836 година. Възраждането се осъществява от учителите. Учителят е най-публичната личност. През 19 век учителската гилдия опазва своето първенство. Често са били затваряни училища, защото не е имало учител. Сава Доброплодния въвел в училището микроскопа, компаса и картата. Обикаля всички градове и села от Дунав до Родопите, за да стане, както той пише, общобългарски просветител. И да признае, аз постоянно се трудя, за да изчезнат ръждясалите духове. Нека видим повече. Като виден възрожденски будител, Сава Доброплодни допринася значително за българското образование, театър и книжовност, като изиграва ключова роля в няколко български града. През 1872 година в Силистра основава театрално дружество, което представя пиеста Многострадална Геновева. Днес, 21 век, сякаш няма спящи, но все по-осъзнателно се усеща нуждата от ново будителство, от нова светла пробуда. Отново е нужна консолидация на духовни водачи, учени откриватели, учители, просветители, за да може ние, българите, да опазим своята национална идентичност в един мощно глобализиращ се свят. 21 век. Будителството трябва да бие тревогата, да се опази културната памет, да не умнива духът ни, да не допуснем едно бездуховно бъдеще. След 2 дни отново ще преклоним глави пред духовните бащи на България. Ние помним, познаваме заветите им и ценим съветите им. Да благодарим на нашите възрожденски будители, на съвременните писатели, журналисти, учители, библиотекари, които продължават да носят пламъка на духовността. Поклон и истинска благодарност на всички, които пазят и предават духа през вековете. Честит празник, скъпи приятели и учители! Да пребъде във вековете българското слово, дух и вяра в бъдещето. До нови срещи!